Докато набирам хора за диагностично консултиране, реших да дам някои полезни материали. На първо място, когато тепърва започвате мрежов бизнес, препоръчвам да запомните. Правило номер 1. Количеството преминава в качество. Това означава, че редовността на вашите действия е ключът към бъдещия успех. Но един ден все пак трябва да достигнете определено ниво на качество. Затова правило номер 2. Тайната не е в количеството на контента, а във формата. Ето 3 вида публикации, които наистина работят. Първо. Проучвания на конкретни случаи. Преди, след, с цифри. Не става. Нашият маркетинг е най-добрият. Много добре. Как Веселка от Варна регистрира 17 души, постигна 500 евро на месец, работейки по 2 часа на ден, вижте скриншот на чека. Защо това работи? Хората вярват на истински истории, а не на обещания. Второ. Разглеждането на проблеми. Защо една публикация е успешна, а друга не? Защо при единия има заявките, а при другия не? Пример. Присъединете се към нашия екип. Резултат – 0 коментара. 3 причини, поради които 90% от новобранците се отказват от мрежов бизнес през първия месец. 4 заявки. Трето. Провокативни въпроси. Не питайте. Искате ли най-накрая да печелите пари? 1 от 100 ще отговори. Питайте така. Знаете ли колко пари губите, като промотирате мрежов маркетинг директно? Какво бихте избрали? 50 спам имейла или 5 горещи заявки на ден? Защо това е запомнящо се? Предизвиква емоции. Моята препоръка – вземете последната си публикация и я пренапишете така, че да отговаря на един от тези формати. И изобщо има много такива техники за набиране на партньори и всяка от тях може да ви даде тласък на заявките и партньорите. Искате ли повече информация за рекрутиране на първо ниво? Ако да, имате нужда от диагностична консултация.